Nesnímajte bardáka, česme to kromě. Nie sme na okolo sofisko, česci. Тази за разлика от самолетните е наистина черна кутия. На самолетите черна кутия е се оранжев. Да. Тук му вързваме GSM антенката, тя може да е така пач антена, да се залепи, нали, плоска. Тук е GPS антената и виж какво ще ти излезе, една такава голяма карта. И клиентите може да го зумнат, да видят къде си в момента. Много ви благодаря. Няма нищо. Успехи ще виждаме при това положение. Много благодаря.